Това е видео, да знаеш, маймуно пияна. Не знам. Пияницо. Ти не Гошо. Нема, аз те записвам. Да бъдеш документирана, погледня. Пияницата. Погледнете, на що прилича. Маймуна така. Този пък. Пияна ли съм, бе? Не съм пияна. Пипни си носо. Ама така далече. Да. Кажи, аз буката ми обратно да видим. Ай, пак. Да. Ай, Дура. отдалече. Yo lo más grande. Сега ти го снимаш тази. La baba съм. Пати главата му тъгни, без да искаш. Още една. И без да си да го гледа. Бе, кръсо. Пияницо. Не съм пияна, защо го съм имал? Пияница.